Уважаеми дами и господа, сега ще ви кажа едно нещо. По случай Антониан, ви гледали сте Блейд, бе? Не сте гледали. А Матрицата гледали сте? Филма по принцип има едно нещо. Че кога послушаш с антената, че ме убиваш, че ми много чудно, бе? А? Що не са по майтапи? Но защо го казвам? Те са ми за пример по принцип. А в България ли? Еми, в България, я. Просто го гледам по принцип. И... Красив е по принцип, но когато му свикнете психологически, ако е животно, какво го отглеждате по принцип, това, което мога да кажа, да. Но по принцип аз не съм му свикнал, да. Трудно ми е да го възприема като приятел, най с приятел, бе. Но въпросът ми е, той е като охлюв, съчетание от сложните наши български охлюви. Нали знаете, като ходите там за кръвнашни стъпини, вентузи ви слагат малко ни чашки с продължението. Иначе колко пипала ли има? Колко? 2, 4, 6, 8. Еми за G8 какво да кажа? Ами нашето IQ, българско, какво да кажа за BIT8? А? А за бившия съветски съюз бит 16, битовете на прайца, какво да кажа? Тук като 16 стигнахме, ами за разликата бит 32, по пътя на логиката. А за разликата бит 64. Да. Аз до там съм стигнал мозъчно по принцип, ма като сложим е... И Господ е българин по принцип с един часовник. Мисля, че 100 години живот и здраве го казах по един правилен начин. Но примерите мога и кажа наобратно и да се стигне до края спрямо това, което ви казах. Благодаря за вниманието.